развижете врата, развижете, ако имате шипове, развижете се шиповете да се стъпят в Исус. Я се страна, развижи се, какво става с тебе? Я развижи, развижи. А какво боли ли те в момента? Много те боли. И преди така ли те болеш? Я сега, преди повече те болеш. Я завърти сега. Завърти. Не можеш да завъртиш, сега почна да въртиш. Бъди изцелен в името на Исус. Бъди изцелен. Развижи врата. Развижи нагоре и така. Виж, гледай мене. Гледай мене. Развижи така. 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 Айде сега така. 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 Аз сега така, виж, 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 виж. Как е сестра, болките, къде си? В името на Исус напълно да се махне, значи почна да се движи, върна. Върна почна да се движи. Слава на Тебе, Господи, Бог. Сестра, с Тебе какво става? Къде е докарата? Нека да излезе това, дето е в тебе, в името на Исус, поздравяваме да излезе. Слава на Бога. Ако има някой, който чувства, че Господ нещо направи в него, да дигне ръка, искам да видя. Нека да дойде сестрата да види. Какво стана с тебе? Не може? Не може въобще да се обърна. Не на тази страна, не на тази. От велик ден обаче така. От велик ден, обаче сега е велик ден. Слава на Бога. Я върти врата, как върти. Значи не можеш да въртиш главата. Не можеш да върна. И на там, и на вам. В една точка напред, гледаш. Гледаш в една точка напред, а сега гледаш настрани. Слава на Бога. Ей, виж как се радва.